11 мобилни екипа с 42 инспектори и два постоянни пункта на Превала и Чепино следят за контрола по опазване на горските територии в област Пазаджик. През миналата година те са извършили малко над 26 000 проверки. Като са съставили 2277 констативни протокола и 400 акта за установяване на нарушения по закона за горите, лова и рибарството. Най-честите нарушения, които се извършват, са транспортиране на дървесина без GPS устройство за проследяване, както има честите случаи с пагая връзка с транспорта на дървесина, независимо дали е обла или фасонирана, без превозен билет с марка или с марка пък без превозен билет или комбинация и от двете или и без двете. Марките, които трябва да бъдат поставени за установяване на законния произход, са контролна горска марка за държавни горски територии, общинска горска марка за общински горски територии, държавна собственост. Задържани са връзка с установените нарушения и с актове 460 кубически метра пространствени дърва за огрев, 273 кубически метра плътна обла строителна дървесина, 46 кубически метра фасонирана дървесина, 11 моторни превозни средства, каруци, бензиномоторни триони, брадви, един брой контролна марка и един труп на сърна. От горското отчитат, че най-често нарушения са констатирани на територията на горско стопанство Батак. Като общини, където има най-много нарушения, това са касаещи ползване на дървесина, не по закона за горите, а по закона за собствеността и опазване ЗОСИ. Община Батак, където сме спирали достъпа на лицензиран лесовъд, съставили сме актове, има прокурорски преписки. За сега най-големите са проблеми са в община Батак. И предполагам Велинград, Ракитово. Велинград, Ракитово не толкова колко с общинските горски територии, повече с ползването в държавни горски територии, където контролът е също осъществен от наша страна, съвместно с служители от съответните стопанства. Но те също имат издадени доста голям брой актове за установяване на нарушения, особено в Ракитово. По-малка степен в Велинград. През миналата година обект на проверка са станали 2095 ловци, 584 риболовци и 816 физически лица. Горските инспектори съвместно с служители на МВР извършват ежемесечен контрол за опазване на горските територии в областта.